Tretí je vzdělený. Ne. Nějaký důvku u tebe. Ta je super dia. Какие ветли скички? Да, сега ще ми кажеш по-рано. Ей, Данче. Цялата ти работа такава. Тук сега дали ще има откъде да изляза? Ей, би, що? Имаш и деца? Ей, пак бедствие, пак още не съм дошъл. Сигурно. Чувствай, аж махам тук някъде тази ограда. Ох, майкъл. Що децата? Щяхме да се ударим с децата. Давай, съм готов. Май. Добре, давай. Злегчан, долу ще продължаш. Thank you.
чакай малко. Даш се. Е, ма дай ми това, нали? Ты видишь, ты. А вот так и...